Именно разбиране, че за да си добър родител, трябва да страдаш. Още повече, ако детето, за което се грижиш, е дете с увреждания, още повече пък дете, което се очаква, че в някакъв момент в обозримо бъдеще ще умре. Да, децата умират и не е необходимо по никакъв начин, докато това се случи, те и семействата им да страдат. Необходимо е нашето общество най-накрая да озрее за идеята, че може да има места и лекари, които да поемат грижата за децата, така че те да се чувстват добре, да не ги боли, родителите им също да се чувстват добре, да могат спокойно да поемат глътка въздух за ден, два, три и след това да се върнат към тази грижа. Детето също трябва да има своя среда между връстници, между хора, които се държат нормално с него, а не като обречен пациент, който трябва да страда и родителите му трябва да страдат и всички трябва да страдат, защото има живот след смъртта и той трябва да бъде възможно най-нормален за тези, които остават, родителите и семейството.